В момента милиони хора на възраст над 60 години носят в тялото си от 2 до 7 кг натрупвания, които тялото никога не е успяло напълно да отстрани. Не мазнини, отпадъчни вещества, стагнираща течност, задържана в тъканите, непреработена храна, седяща в дебелото черво, което не се е да изпразнило напълно от дни. И повечето хора смятат, че това е просто стареене. Не е. В Япония възрастните над 70 години имат едни от най-стройните, най-малко възпалените и най-ефективно функциониращите тела на планетата. И това няма нищо общо с скъпи хранителни добавки, детокс сокове или екстремни диети. Всичко се свежда до прости ежедневни навици. Повечето отнемат по-малко от 3 минути, някои по-малко от 60 секунди. Днес споделям 5 японски навика, които помагат на тялото ви да елиминира онова, което е задържало. Всеки цели различна система. Дебелото черво, черния дроб, лимфата, бъбреците, метаболизма. Когато ги наредите заедно, тялото ви най-накрая започва да се почиства само, така както е замислено. Но ето частта, която изненадва повечето хора. Един от тези навици не включва нито храна, нито напитки. Това е нещо, което вече правите всеки ден, само по грешен начин. Преди да стигнем до навиците, трябва да разберете какво всъщност се случва вътре в тялото ви. След 50-те, естествените почистващи системи на тялото се забавят. Перисталтиката, мускулните контракции, които придвижват отпадъците през дебелото черво, намалява с приблизително 37%. Чернодробните ензими губят ефективност. Филтрацията на бъбреците спада, лимфната течност се сгъстява, дори дишането ви става по-плитко. Резултатът – тялото ви започва да задържа онова, което е трябвало да отпуска. Течност, мъртви клетки, частици непреработена храна, излишен натрий, привличащ вода в тъканите. Затова се събуждате подпухнали, тежки, надути, с мъгляво мислене. И кантарът продължава да расте, дори когато ядете по-малко. В Япония това състояние наричат тайно тодокори, застой вътре в тялото, и вярват, че той е в основата на почти всеки здравословен проблем след 60-те. Тези 5 навика целят всички тези системи. Затова работят, когато фибрите на прах и лаксативите не помагат. Навик първи. Първата вода преди първия дъх. На японски го наричат ичибан мису, първа вода. Всяка сутрин, преди храна, преди кафе, преди миене на зъби, изпивате една пълна чаша топла вода. Около 500 мл бавно, на напълно празен стомах. Това задейства гастроколичния рефлекс, директен нервен сигнал от стомаха ви до дебелото черво, който казва: започни да се движиш. След 8 часа сън дебелото черво е в покой. Отпадъците са се втвърдили. Тази вода е събудителният звън. Доктор Хироми Шиня, един от най-уважаваните японски гастроентеролози, е документирал над 300 000 колоноскопии в кариерата си. Той е установил, че пациентите, практикували редовно сутрешни ритуали с вода, имат по-чисто и по-здраво дебело черво с значително по-малко натрупвания. Но ето какво повечето хора правят грешно. Пият я студена. Студената вода предизвиква контракция на стомашните мускули и забавя всичко, вместо да го активира. Стайна температура или леко топла – това е ключът. И не мийте зъби преди това. Устата ви произвежда полезни ензими през нощта. В японската практика тези ензими се считат за част от сутрешното пречистване. Миенето на зъби ги отстранява преди да могат да действат. В рамките на 30 до 40 и 5 минути повечето хора усещат нужда от пълно естествено изпразване. Без лаксативи, без добавки, само вода и правилно времето. Навик втори. Събуждане на лимфата за 90 секунди. Точно това правят японските домове за възрастни хора, преди пациентите дори да са седнали в леглото. Вашата лимфна система събира клетъчни отпадъци, излишна течност и нечистоти от всеки ъгъл на тялото ви. Но за разлика от кръвта, която сърцето изпомпва, лимфата няма помпа. Тя зависи изцяло от мускулното движение. След нощ на неподвижно лежане, лимфата ви е гъста и мудна.
Подпухналостта по лицето, стегнатите пръстени, тежките крака, това не е мазнина. Това е стагнираща течност, задържаща отпадъци, които тялото ви не е могло да придвижи през нощта. Ето упражнението. Преди да станете, докато сте още в леглото, 10 завъртания на глезена по посока на часовниковата стрелка, 10 обратно на часовниковата стрелка, 10 бавни изпомпвания на прасеца. Издърпайте пръстите на краката надолу, след това оганете нагоре. После 10 бавни стискания на юмрука с двете ръце, за да активирате лимфата на горната половина на тялото. Проучване в Journal of Physiological Sciences установи, че активирането на мускула на прасеца увеличава скоростта на лимфния поток с 300% в сравнение с неподвижно лежане. 300% от завъртания на глезена в леглото. 10 секунди преди ходилата ви да докоснат пода. Всяка сутрин тялото ви започва да изпуска онова, което не е могло да придвижи цялата нощ. Навик трети. Ритъмът на 30 дъвкания. Това звучи прекалено просто, но ефектът започва в рамките на часове. В Япония съществува традиционна практика на дъвкане на всяка хапка 30 пъти преди преглъщане. Не 10, не 15, 30. Метаанализ в American Journal of Clinical Nutrition установи, че удълженото дъвкане повишава цялостната ефективност на храносмилането с 24%. Ето защо е важно. Когато дъвчете само 5 до 10 пъти, едрите хранителни частици достигат дебелото черво несмление. Несмляната храна, седяща в дебелото черво, се превръща в гориво за вредни бактерии. Газове, надуване, онова тежко усещане след хранене, това е ферментация на храна, която тялото ви никога не е смляло правилно. Когато дъвчете 30 пъти, храната се превръща в гладка паста. Ензимите я проникват напълно. По-малко несмляно вещество достига дебелото черво. По-малко ферментация, по-малко натрупвания, по-малко надуване. Правилото. Ако все още можете да разпознаете текстурата на храната, не сте дъвкали достатъчно. Храненето отнема повече. Отначало изглежда странно, но стомахът ви се чувства по-лек след хранене, вместо по-тежък. Онова надуване след хранене просто не идва и е напълно безплатно. Навик четвърти. Хара Хачи Бу. Правилото на 80%. Това е най-мощният хранителен навик за подпомагане на тялото ви да елиминира онова, което задържа и няма нищо общо с това, какво ядете. Хара Хачи Бу е окинавската практика на хранене до степен, в която сте само 80% сити. Спирате преди да се почувствате сити. Когато хронично преяждате, всяка система е претоварена. Дебелото ви черво получава повече материал, отколкото може да обработи. Черният дроб се задръства. Бъбреците работят извънредно. Всичко се забавя. Проучване в списанието ГАТ установи, че последователното ограничаване на калориите подобрява времето на преминаване през дебелото черво с 44% в рамките на 6 седмици. Комбинирайте това с мугича, традиционен японски печен ечемичен чай, без кофеин, богат на пиразини, подобряващи притока на кръв към храносмилателния тракт и сигнализира на тялото ви, че храненето приключва. Ечемичен чай може да намерите в магазините за здравословни храни и азиатските хранителни магазини в по-големите български градове. Започнете всяко хранене, като сложите с 20% по-малко храна в чинията. Яжте бавно. Когато усетите първия шепот на удовлетворение, не на ситост, спрете. Пийте топъл ечемичен чай между хапките, за да забавите темпото. В рамките на седмица хората съобщават за сутрешна редовност, каквато не са изпитвали от години. Този навик изисква дисциплина, но ако се посветите на него, той работи по-добре от повечето достъпни решения за дългосрочна редовност. Навик пети. Топла вода с лимон и морска сол в определени времеви прозорци. Това не е просто напитка. Това е система, която едновременно цели всички ваши елиминационни пътища. Топлата вода отпуска гладките мускули на дебелото черво и реактивира перисталтиката.
Пресният лимонов сок задейства производството на жлъчка в черния дроб, естественият смазващ агент на тялото ви за придвижване на отпадъците. Щипка нерафинирана морска сол създава изотоничен разтвор, който дебелото ви черво абсорбира с оптимална скорост, хидратира изпражненията, без да измива лекарства или електролити. Топлата вода разрежда лимфната течност и й позволява да се дренира, а дълбоките глътки естествено задълбочават дишането ви. Всички системи от една практика. Ключово проучване в European Journal of Clinical Nutrition установи, че възрастните над 60 години следвали структурирано времево пиене на топла вода в продължение на 30 дни, показват подобрение на пълното изпразване на червата с 50 и 2%, намаляване на надуването с 40 и 7%, увеличение на полезните чревни бактерии с 30 и 8% и намаляване на храносмилателната тревожност с 60 и 1%. Това последно число е важно. Страхът от незнанието, кога тялото ви ще съдейства. Този страх контролира живота ви. Този навик го елиминира. Ето вашите времеви прозорци. От 6 до 7 сутринта 500 мл топла вода с сок от половин лимон и четвърт чайна лъжичка нерафинирана морска сол. Бавно в продължение на 15 минути. Празен стомах. Преди миене на зъби. От 11 до 12. 250 мл обикновена топла вода. 30 минути преди обяд. От 15 до 16. 250 мл топла вода с малко лимонов сок, без сол. От 20 до 21. 250 мл обикновена топла вода. Пиена бавно. Използвайте истинска нерафинирана морска сол, сива или розова. Никога бяла трапезна сол. Използвайте пресни лимони, не сок от бутилка, тъй като пастеризацията унищожава активните ензими. Ако имате високо кръвно налягане или проблеми с бъбреците, консултирайте се с лекар преди добавяне на морска сол. Ето вашият план за действие. Започнете с навик 1 и 5 утре сутринта. Топла вода на празен стомах. След това изградете времевите прозорци през деня. Това е вашата основа. Добавете събуждането на лимфата и ритъма на дъвкане, когато сте готови. Не е нужно да започвате с всичките 5 наведнъж. Наредете ги един по един. В рамките на 3 дни тежкото надуто налягане започва да се вдига. В рамките на седмица гаданието изчезва. В рамките на 2 седмици се събуждате по-леки, по-бистри, по-уверени. В рамките на месец тялото ви функционира по различен начин, по-ефективно. Така както е замислено, но последователността е всичко. Това е ежедневна практика, като миенето на зъби. И струва около няколко лева на месец. Тялото ви иска да се излекува, просто се нуждае от правилните сигнали, правилната температура, правилното времене. Не сте повредени. Вашите навици са повредени. Поправете навиците. Поправете тялото. Пренебрегнете това и стагнацията продължава. Започнете това и тялото ви най-накрая получава рестартирането, което е чакало. Ако това ви е помогнало, изпратете го на някой над 60 години, който трябва да го чуе. Натиснете абонирай се и към банката. Следващото видео може да е онова, което променя всичко за вас.